Здравейте, мили хора, и добре дошли в моя YouTube канал, където ще се подготвяме за всякакъв вид изпити. И така, днескашната ни тема е свързана с биологията, а именно започваме от най-малката структурна и функционална единица на живото. И това е клетката. Така, като за начало искам да кажа, че биологията има три основни равнища на организация. Първото равнище на организация на живата материя е микросистемата, най-малката, именно клетката, която се състои от атоми, молекули, надмолекулни комплекси и органели. Мезосистемата, средното равнище, представлява многоклетъчния организъм. Тя се състои от тъкани, органи и системи. Естествено, тези структури по-подробно ще ги разглеждаме в следващите видеа. Макросистемата е най-високото равнище в биологията, а именно това е биосферата и се състои от популации, биоценози и екосистеми. Нека да започнем с клетката. Както казах в началото, тя е най-малката структурна и функционална система на живото. В нея се извършват основните свойства на живота, естествено, и се характеризира като отворена, осъществява обмяна на вещества, поток на енергия и информация с околната среда. Цялостна, самостоятелно се организира, възпроизвежда, нараства и се развива. И също така тя е организирана или иерархично подредена, поддържа своята подреденост при постоянни условия на средата или се адаптира към променящите се условия. Нека сега да преминем към елементния състав на живата материя. В зависимост от количеството си в живата материя, химичните елементи се групират на макро- и микроелементите, като част от микроелементите са в изключително малки количества и поради това се наричат ултрамикроелементи. Това са желязо, мед, цинк, манган и други. Но няма да обърнем много внимание на тях, понеже и по изпити не се засягат толкова много. Нека да започнем с макроелементите. Макроелементите се наричат още основни, градивни или биогенни елементи поради голямото им количество в клетката. Те са около 99% от елементите, от всичките елементи в клетката. Това са въглерод, водород, кислород, азот, фосфор и сяра. Те могат лесно да взаимодействат помежду си, като се свързват чрез общи електронни двойки. А причината да са толкова голямо количество е това, че имат малко атомно число. Тоест са леки и са предпочитани от живата материя. А микроелементите са натрий, калций, калий, хлор и магнезий. Те са сравнително по-малко количество в клетката в сравнение с макроелементите. Нека сега да разгледаме въглеродният атом. Така, химичните свойства в живите системи до голяма степен се определят от него. Въглеродният атом, както знаете, е 4-валентен и може да се свърже с 4 еднакви или различни атоми. Свързва се чрез единични и двойни връзки с другите биогенни елементи, което осигурява огромно разнообразие от въглеродни съединения. Въглеродните атоми могат да се свързват и помежду си, като образуват линейни, разклонени и циклични вериги. Нека да преминем към кислорода. Кислородът, както знаете, влиза в състава на много органични и неорганични съединения, които изграждат клетките. Участва и в процеса на аеробното дишане. То е основата в дишането.
Азотът влиза в състава на всички аминокиселини, нуклеотиди и в състава на АТФ – аденозин трифосфат. Нека накратко да разгледаме и микроелементите. Част от тези елементи условно можем да наречем структурни, понеже участват главно в изграждането на различни компоненти на живите системи. Други микроелементи имат предимно функционално значение. Но това разделяне по роли е твърде условно, понеже повечето микроелементи имат както структурно, така и функционално значение. Например, калцият е основен компонент на скелетните структури в много организми, но той е и функционално активен заедно с натрия, магнезия и калия, като осигурява електропроводимостта на невроните, има значение за мускулното съкращение и участва в процеса на кръвосъсирването и, разбира се, и още много други функции има. Нормалното протичане на процесите в клетката зависи пряко от количеството както на отделните микроелементи, така и от съотношението в концентрацията им. И разбира се, всяко отклонение от нормалната концентрация на микроелементите се отразява неблагоприятно върху нормалното протичане на много жизнени процеси. Например, недостигът на някои елементи като желязо, йод и цинк може да има сериозни последствия за здравето. Проблем за нормалната функция на организмите е и увеличаването на количеството на микроелементите, естествено. И като цяло това беше за днес. Другото видео ще разгледаме неорганичните вещества. Надявам се видеото да ви е било от полза и да се видим в следващите. Чао за сега и успех!